Добър ден и за много години. Поздрави към всичко вас, към всички мен. Днес създадете голям християнски празник. Ваново ден, да бъдете живи и здрави. Пожелаваме всичко най-хубаво на вас и семействата ви. Първата пресконференция на Берой за 2019 година започва. След 30 минути първата тренировка на отбора. Пред вас е спортен директор на тима Валентин Кулев и старши треньор Александър Тонов. Познавате ги много добре. Преди да започнем с вашите въпроси, може би няколко думи. Господин Валюев, заповядайте. Здравейте пак, още веднъж и аз да честитя новата година на всички вас, на всички привърженици на Берое и да си пожелаем заедно едни добри резултати, успехи и повече здраве и на самите футболисти, защото и както се вижда и това не е нужно. С две-три думи да кажа за започване на подготовката. Днес стартираме една двустранна игра в събота. Контрола с Глобово на 16-ти. Пътуване за лагера за Турция. Анталия с 4 контролни мача. И прибиране на отбора на 1 феврари. Друго, после на въпроси мога да отговарям каквото ми попитате. Здравейте от мен, добър ден. Честита нова година на абсолютно всички, живи и здрави. Това е най-важно, бъдем по-позитивни. И каузата Берое, както винаги, да бъде номерна за нас. Желая успех, здраве и късмет на абсолютно всички, които обичат отбор. Благодарим. Заповядайте направо за въпрос. Предполагам доста неща ме интересуват. Иван Лейков. Господата, и към двамата е въпроса. Смятате ли, че Беро е една реална шанс да се пребъде за Лигата? Да, така е въпрос на всички фенери. Малко е раничко, ама те ми казаха да питам и аз ме питам. Така. Отидеш, отговаряш, мисля еднозначно, така че... Шансът има за всичко и на всеки, докато е жив и докато иска. Едно е реалността, друго е, мога да се говорим до утре. Щом сме тук, искаме да направим абсолютно всичко възможно, което зависи. Беро е да радва феновете си. Ами, аз какво мога да добавя? Мога да кажа, че смятам като спортен директор, че ние имаме реални шансове да се преборим за Лига Европа. За съжаление, след отпадането за купата, нещата отиват в друга посока. Да не говорим за лошия жреби, който се получи. Отгоре ЦСКА се така изправят един срещу друг и така иначе ще остане един отбор, който е добре за нас да вземе купата. Нашия път за Лига Европа е пред първенството. Ще се борим до последно за третото място, което така иначе ще даде минимум бараж. Четвъртото място на този етап нищо не е сигурно, но ние ще се борим до последно да класираме отбора в Лига Европа. Това мога да кажа. Друг въпрос, колеги? Предполагам се, нали, че прегледи да всичките момчета, състоянието, нещо притеснително в състоянието на някои от играчите има. Не, прегледите ще направим в сряда, защото тогава ще бъде окомплектован така състава. Има хора, които ще позакъснеят. Чакаме днеска да се приберат някои, утре пуснати са специално от мене. Така че в сряда ще направим в страната абсолютно всички прегледи. Няма нищо притеснително, абсолютно всичко е точно в момента. Аз ще взема отношение за тези теми, основно за Райнов. Да, наистина има интерес, има официално поискано така становище от Левски за Райнов,
ние като спортно-техническо ръководство, знаете, че Райнов има клауза в договора си. На този етап преговорите се водят от изпълнителния директор, господин Илко Русев, с ръководството на Левски. До момента няма нищо официално, няма постъпили плащания, нито някакъв друг вид договорки. Всичко обаче е възможно да се случи. Момент само, вие водите разговор с самия Райнов, неговото желание какво? Значи, желанието на Райнов на този етап, той си има договор с Берое. Явно, че Райнов има право да се преговаря. Ние не сме длъжни и той не е длъжен на нас да дава обяснение какво се е договарял. Ако има изобщо договорка. Но щом Левски влезнаха, нали, в контакт с Берое, значи те са говорили с него. Не може да тръгнеш да искаш един футболист, без да си говорил с него. Райнов все още е футболист на Берое, това мога да кажа. Относно темата за Педро Елженио, също няма да криеме, че имаме разговори с Педро Елженио. Той е и даже не от сега, като се разтрогна договора. Чакаме развитие и ситуацията около него. Има отправена конкретна оферта. Надяваме се, че всичко Педро ще се прибере при нас. Няма какво да бъде. Другото ме, за което се споделя, това не е Иван Бадаловски. Аз не знам дали е редно пък едно по-едно да ги един по-един да ги обяснява, но сега не факт, че... Спекулация. Само за да свършим с спекулациите. Ами... Сега да ги изчерпаме. Давай ме, се чума прекъсна. Извинавай. Моля. Пак ще отговоря аз за Бандаловски. На този етап за нито един друг футболист за изходящ трансфер не говориме и нямаме конкретни оферти. И изобщо те са футболисти на Берое и не стои на дневен ред. Единственото име в момента, около когото се въртят нещата, е капитана на отбора Мартин Райнов. Това мога да кажа. Друг въпроси, колеги? Групата и без това не беше много голяма. Ако сега приемам, че Мартин, доколко разберем, по-скоро ще напусне отбора. По отношение на новите имена в отбора, както и въпроса, водите ли конкретни преговори с играчи, ако изключим Педро? Евентуално футболист на пробище идват ли или предпочитате директно с договори и публичите? Пак ще кажа, че естествено, че няма да оставим групата да бъде така намаляща се. Водим разговори с няколко футболисти. За съжаление са чужденци. Ще има минимум един, най-вероятно двама футболисти на проби директно на лагера в Анталия. И по всяка вероятност ще имаме един входящ трансфер директно с договор в следващата седмица. До заминаването. Сигурно няма да кажеш, че имена напред, по-строена какво е? Един централен защитник и двама офензивни футболисти. Достатъчно ли? Томаш? Не, на този етап аз съм си казал моето мнение, не искам много в този трансферен прозорец да пипаме само козметични неща. Ако има изходящ трансфер, както каза и спортният директор на Мартин Райнов, тогава ще искаме да привлечем на тази позиция човек, но това, което искам аз в момента е да не пипаме много по състава, за да може това, което съм убеден през тази година и половина, която свършим като работа с момчета, да може да се затвърди и се получи в официалните матчове. Естествено, защото знам, че футбол е бизнес, ако дойде някой си скара това, което е по договорите и вземе някой от нашите футболисти, тогава трябва да реагираме.
но това са процеси, които са доста сложни, особено сега в зимния трасерен прозорец. Това, което искам аз най-вече да бъдат здрави абсолютно всички футболисти, да направим една добра подготовка и да се подготвим за втория дял на шампионата. Господин Томаш, някои футболистите на БВС са погледнали до отбори, имам и сателит. Кой става си подрастващи, има ли развитие, следите ли изявите им, добре ли сте, това показва тя в своите. Още в началото, когато дойдох аз и екипа си тук, мисля, че се промениха доста неща, но това е един процес, на който трябва доста време и не се вижда от обществеността. Доста работа, доста неща се измениха и ще се изменят все още. Мисля, че Беро е на прав път, с подрастващите особено. Вярвам в екипа и в хората, които работят, защото там наистина доста труд се изисква, малко се вижда от вас, журналисти, обществеността, но Академия Беро ще бъде една от най-добрите в България, убеден съм. Тук в момента може да кажем, че така 4 човека от това ще уважават подготовка с Беро, това не има първата наука днес, както и Надим Ангелов, който отново ще започне подготовка с тима. Този въпрос няколко дни може би, господин Томаш, щом тези хора с мъжка отбор. Значи, искаме да обърнем достатъчно внимание на абсолютно всички, които са в школата. И този сателит, който беше направен точно за това. Но на никой нищо няма да дадем даром. Всеки трябва да си го служи сам. Защото футбол, колкото и позитивен да изглежда през компютъра, айпада, трябва доста труд, много лишения и точно това се опитваме да промерим в нашата школа. Всеки един, който се труди, независимо дали е по-голям или по-малък, ще получи шанс да се готви с първи отбор, да тренира и да дава всичко себе си, за да може да излязат все повече и повече млади футболисти. Виждам, че последно време абсолютно всички обръщат внимание на това нещо, но е лесно да се говори или се приказва, трудно е да се работи. Така че, ако искате по-добре, може да обърнете там наистина по-голямо внимание, но не с интервюта, с приказки, да отидете да видите как работят. Всеки един, който покаже, ще бъде викнат да тренира горе с мъжете. Независимо дали е в положителен период, състезателен, така че нямаме никакво притеснение от това естество. Аз също мога да добавя по тази тема няколко думи. В разговорите с треньорите, мисля, че имаме единомислие и до края на приключване на шампионата ще бъдат предложени договори на минимум на две момчета от нашите юноши, професионални договори, и се надявам това да бъде така една, нали, следваща стъпка след Никола Галов, който има договор с Беро, е преустъпен. Сега ще направим нужното и с тези момчета, които заслужават. Но както каза и Томаш, те сами трябва да покажат и да се заслужат това внимание и тези професионални договори. Други въпрос, колеги, имате ли? Може ли някакво впечатление за състоянието на Еро? Първите впечатления за състоянието на Еро, чисто функционално се чувства добре. Изследванията, които получихме от холандската клиника, показват възстановяване. Всичко зависи как ще се почувства сега в тренировъчния процес. Надявам се, че ще бъде на 100% готов. Друг въпрос, колеги. Ако нямате, подобната програма е пред вас зададена на всеки. Така, малко по-късно, заповядайте горе. Вървяме тренировката в 14.30, може би сте 7 минутки малко по-късно ще започне, но на най-горния терен може да заповядате и да заснемете. Благодарим ви още веднъж и до скоро. Отборът на Берое прави първата си тренировка за 2019 година.
Отборът не е в пълен състав. По-късно своите занимания ще започнат Александър Цветков, Алфредо, Мартин Камбуров, Владимир Гаджев и Матеос Леони. Преди минути приключи и пресконференцията, на която получихте информация за предстоящите трансфери. Сега ще ви представим и програмата за зимната подготовка. От днес до 16 януари подготовката ще се проведе изцяло в Стара Загора, като на 16 януари тимът заминава на лагер в Белек, Турция. Там ще проведе няколко контролни срещи, като първата ще бъде срещу румънския Астра на 20 януари. На 22 януари Бероя ще се изправи срещу унгарския Жори, на 27 срещу Нефчи Баку и на 30 януари срещу полския Загленбе. След като отборът се пребере от 2 до 16 февруари, тренировките ще продължат отново в Стара Загора. На 9 февруари ще бъде и последната контрола. Програмата не е окончателна и Бероя запазва правото си на промени.